Hey guys and welcome. In today's video we are playing the following scenario. There are three factions. Reds and blues are locals and we don't know exactly what are their missions. Our team is the guerrillas and is the smallest one. We fight for freedom, you know. The game master is giving us missions. Once it is completed, we are given another one. We have no idea what is coming next. Our first point of interest is here. We have the info that the locals have to raise the flag in this area and keep it. Our job is to not let any other faction to gain control of the area. So, we split the team into two groups. Main group goes directly to the flag and makes sure that the blue team is not going to raise it. Meanwhile, we formed a small platoon and head to northeast. Our mission was to play stealthy as possible, trying to cut the access to the flag for red faction. Of course, it didn't go as planned. Enjoy the view and don't forget to call your hits, respect your teammates and your enemies on the battlefield. Какво задача? Не чух. Маркирам се, маркирам се. Ударен! Ударен минава! Моля? Благодаря. After the respawn, I got the info that our main group needs assistance. Blues raised the flag. Контакт. Свали го. Втория прозорец е свален. Готови ли сте, момчета? Ръшваме ли?
Убит! Убит! Всичко наред ли? Това беше с кое стрели. Дръпни, не дръпни, спускай. Не, какво ще го видя? А, защото ми се стори, че там е на главата и... Не, на главата. А, добре. А, сценар обаче е готин, мене ме кефи. Готин е, да. А не, много народ, брат, да, много народ. The area was secured. Our next mission was to capture anyone from the blue team. After that, we have to negotiate with them to trade resources for the hostages. Сашо, дясно гледай, дясно. Now, after we have two hostages, we are moving to the meeting point. Ами ти бе тише! Тихо, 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 тихо. Стоп, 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 стоп. We are on the place and I'm going to negotiate and I hope that the situation won't escalate quickly. Не, червени, ако има тука сме пребани. Тука пазите от червени, нали? Ушким, да. Добре. Нещо изгубихме комуникация по радио. Да, нещо се случи. Доколкото знам, три варела и имаме двама ваши човека. Гаранция. Да, за, това. За заложници. Да, не, ни изпържите. Знаеш какво ще направим? Ти ще тръгнете. Вие как ги носите варелите? По двама човека? По двама трябва. Ги носиме, вие трябва ги върнете. Добре. Това е. Вашите хора, които ще вземат това, моля ви без оръжия. Аз ще дойда само с пистолет. Окей, добре. И ще остана, докато ги вземете, ще си прибера заложници. Не, ще го направим така, за да не се изпържим един на друг. Добре. Нашите хора, които ще донесат заложниците, ще ги закарат направо до вашето мъртвило. А вашите хора ще закарат варелите, където вече вие не можете да не стрелят. И ще се разминем някъде по средата и се кръстим, нали, да не се пребем. Предлагам да фанете тук пътеката. Тук не знам. Да фанеме тази пътека. Не, ме, разминаваме се. Добре, така, бе. Тук се разминаваме. Добре, окей. Спазарихме ли се? Добре. Надявам се да не се пребе. Да, да не ни пребе. Да. Да, пратихме за преговарящ. Добре. И така. Стефан, дожилти, Стефан, дожилти, имаме сделка. Пригответе заложниците, край. Сега имаме съюз с сините, дамек. Само да си разминеме това. Трябва ми още един без пушка. Добре, айде. Идват, давайте, давай. Идват, така само, останете на позиции вие. 6 човека. Хвани. Репликите горе, момчета, не знаем какво ще стане. Хвани втория ти. Ще ви ги закараме до мъртвилото направо. Те ще ви кажат там къде ги оставите. Дема, ма се пробвате да направя жил човек, ама не стана сега. Какво да направя? Малко още ли е тук? Ставам жил веднага. Тука те пускам. Ево, сякаш беше чисто това. Защото ние много сме добри, ора, ама сме помяли. Сякаш беше чисто това. Сякаш беше, да. А вие много лесно си давате, бе, дайте ни нещо от пазарина. Ай сега, стига си, стига драми. Дърпите, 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 бързо. А, да, сега са сливи, кой ще ми събира? Вие джанките. Чакаме мисия, бе. Държа да отбележа. Браво. Our next objective is to raise the flag now. So, we assault the small building in order to cut the access to the flag for blues. Аз съм чифалата. Поп, ляво, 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 ляво реплика. Дружко да ти не дава реплика.
Хайде лек. Два. Наш лав план червени пристига. Един. Е, това беше репликата, която се подаде. Не знам аз тук. Добре, държим, не знам да ви давам. Oh shit, not good. Граната, граната, граната! Малко сграда изглежда чисто. Край, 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 край. Мърточка. Жилетката те цели. Извинявай, ако съм те шибнал. Не, бе, не, бе, е тук копа. Извинявай. Не, бе, е така. Не, защото аз първото мисля, че те миснах и второто, нали си те шибнах е тук отзаде. Тъмън не идвах за тебе. Аз би знах, че е въпрос на време някой да ме подпука с някаква гърба.